преди месец и половина подписах договор и закупих мястото в община Пирот. Във ваше присъствие, разбира се, направихме пресконференция и обявих какви намерения има фирма Ирели. Трябваше в края на месец юни, началото на юли, това, което планирахме да бъде построено. Получи се така един малък проблем. Тук имаше много пръс и ние смятахме, че това е пръс, която ще извозим и ще попълним тук дупките и празните места. Повърхността не личеше, че отдолу има много буклуци. За съжаление се оказа, че отдолу има много буклук, който трябваше да бъде изхвърлен. За да поставим основите на насрещницата, тук трябваше да копаем от това ниво, което сме ние сега, 4 метра надолу. И нагоре имаше още около 4-5 метра пръст, която работа никой не я беше калкулирал в сметките си. И тези, които са продавали, и тези, които са купували. За което обекта малко се забави и смятам, че до края на месец юли би следвало да заработим. Машината е поръчена, насрещницата е готова, чакам да я доставя, уговорено е доставката и монтажа, но трябва да излезем от нивото на нулевия цикъл. На този етап е това, което мога да ви кажа. Продължаваме да работим, сериозни хора сме, отговорни сме, вие го виждате. Хектар и половина надолу е място, което ние трябва да застрояваме. Аз бих помолил обществеността, общината, биха ли помогнали при разчистване на този така отпадъчен, строителен и всякакъв друг буклук. Ако може, може. Ако не, ние продължаваме, но забавяме темпото и времето за нашите инвестиции.